Спомня детето, Ага. После това бебе. Това бебе после ще го снимаме. Чакай, че ще остав, дядо, да му е дете. Късът да му е дете. Така да ви фана всичките ли да почнат така наред? Диджей Фейза казва 5 минути почивка. Оркестъра ще яде. Айде, баба, чакай да ги снимам всичките ли? Айде да ви снимам всичките. Чакайте момент. Чакайте да не падне лъси. Чакай сега да мога фана. Бено, я по-насам. Бено, мили по-напреди да ви снимам да е така. Всичките ли? Аз съм тук да ви се... Айде. Айде! Айде! Дайте вече ролото си. Ролото му дайте вече. Дайте му вече ролото. Ролото иска. На здраве. Ролото иска човек. Албено, дай ме ролото и какво ще направи с това ролото. Бе, роло иска, ба. Гривака, не щеш? Чай да снимам негара, да снимам първо. Снежинката от раманци, ще ви снимам аз. Така. Сафанапия? Кога ще да те море? То знаете, деди какво? Да играеш с она, бе. С фуратата си. Дай бе, свали фурата и ги... Ева! Тръпай. Така ще пратя на майката, да види. Така ще се пратя на майката, да види. Пейза, обърни го. Свали се ръката. Ръката си свали. Тегли. Маги! На здраве, да не живе и здраво, момиче! Здрави да сте! Айде, маго! Той не мога пие, бе, кача, той влиза, там ме не дава. Мога се напие, какво ще ми игра? Ама да ти се криш пред децата, не да спрашиме, детето поя мотива. А не мога да ме поставиш. О, лави, ти да, същото. Любов!